Тогава дойде един ангел от те, които бяха натоварени със седемте последни язви и държаха седемте чаши и ни проговори казвайки: дойди, ще ти покажа невестата на жената на Агнето. И отведе ни чрез духът на една голяма, висока планина и показа ми светият град Йерусалим, който слизаше от небето от Бога и имаше божествена слава, като светеше, както свети някой много скъпоценен камък, като яспис, прозрачен като кристал. Градът имаше голяма и висока стена с 12 порти и на всяка порта 12 ангела. И на написано на портите имена, които са имената на 12-те племена на изгнаните. Към изток три порти, към север три порти, към запад три порти, към север три порти. И градската стена имаше 12 основни камъка с 12 имена на 12 апостоли на армията. И той, който говореше с мен, имаше за мярка златна тръстника, за да изнели града, портите му, истината му. Градът беше четвърти, с дължина равна на ширината му, и като измери градът с тръстиката, излезе 12 000 стадия. Дължината, ширината и височината му са еднакви. Измери истината му, защото излезе, тя излезе 144 лакти, а това беше човешка мерка, употребена от ангела. Стената му беше съградена от яспис, а самият град от чисто злато, подобно на чисто стъкло. Основните камъни на градските стени бяха украсени от всякакви скъпоценни камъни. Първият основен камък беше яспис, вторият сапфир, третият халкидон, четвъртият смарагд, петият сардоникс, шестият сард, седмият хрисолит, осмият берил, десетият топаз. Десетият твърденият топаз, десетият хрисопраз, 11 гецинт, а 12 аметист и 12 порти бяха 12 бисир. Всяка порта беше от един бисир. И улиците на града бяха от чисто злато, прозрачно като стъкло. И храм не видях в него.
защото неговият храм е Господ Бог, Всемогъщи и Агнето. И градът нямаше нито слънце, нито от луна да го осветлявам, защото Божията слава го осветляваше и неговото светило е Агнето. И народите ще ходят по неговата светлина, земните царе ще донесат в него своите славни неща. Противно му не ще се затварят ден и нощ. Но и ще има нощ, няма да има. А и народите ще донесат в него славните си и ценни неща. И в него няма да влезе нещо нечисто. И то он е, който върши мерзости и който лъжи, а само записайте в Агневата книга на живота. Амин. Баща на Себеса, сърдечно сме ти благодарени за днешния ден, който преминава вече. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Господ Исус Христос, твоя живия Син, който ти изпрати да страви и умре за греховете и престъпленията. Да умре за нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнесе слава и целеудоволствие векове. Благодарим ти за Словото, което си ни дава, да се получаваме от него. Молим Отче, бъди разкривани Словото и състоятелството, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Молим се да благословиш всеки един от нас. Ние сме дошли със своите проблеми, със своите болести, със своите немощи. Ние сме дошли пред Твоя благодатен престол. Ти казваш Словото си престол на многообразен от Твоя благодат. И едвам пред Тебе, Отче Святи, пред Твоя възлюбен Син, който ми казал, елате при мене всички оттрудени, обремени, и аз ще ви успокоя. Ние идваме на тази покана, Господ Исус, ние вярваме, че си между нас и ти се молим да простреш своята прободен вътица, да се докоснеш до всеки един от нас и от тази прободена да се да потече капки и кръв, която да изчисти греховете ни, да изсили телата ни, за да се прославиш в нашия живот. Благослови според твоя благост, според твоята милост, според твоята благодат. Благослови църквата в нашата страна от Шибани. И се молим да я палиш от Слабото и в този свят, от изчистените страна, от лъжливи учители, от лъжи учени, съхраняващи духа си, изпълвани със своята благост, със твоята милост, дава ни твоята мъдрост, ръководи ни всичко това, което върши в нашия живот, да бъде за прослава на Господ Исус. И седим твоята милост, твоята благост между нашия народ. Отче Боже, ние се застъпваме за него. Исусе Христе, ние сме част от Твоята църква, но ние сме част от този народ, да си не поставя между този народ да живеем и желаем да изявим Твоята благост, Твоята милост, Твоята благодат. И за ти се молим за нашия народ, излезе той дух на покаяние, да осъзнаме своето състояние, да наистина да настъпват осъжителни времена от Господа за нашия народ. Моля се да простиш грехът на народа.
Ние сме люди, които са противници на Твоята воля. Люди, които сме прескачвали Твоите свити. Люди, които сме разрушавали Твоите домове. Люди, които сме злословили Твоето име. Люди, които не сме приели Исус Христос като Своя Спасител и Господ. Това е грехът на народа ни. Посилай ни. И ти се молим чрез кръвта на Господ Исус Христос, който покрива всеки грях и чиста всяка неправда чиста. Ти излееш тази свята кръв между нашия народ. Ти очистиш всяка неправда, всяка нечиста, всеки грях. И да настъпват наистина благоприятни времена за нашия народ. Моля си чистата благодат, чистата на Светия Дух, да действаш сърцата на лините ни, да изявим Твоята благост, Твоята любов, Твоята милост, тайни любов към всеки един човек, защото ти желаш не смъртта на нещ, а да се спасява всеки един. Това е Твоята милост, това е Твоята благодат и за цена на Голгофския кръст. Христос проля кръвта си, понеси наказанието за всеки един човек. И това наказание е понесено за нашия народ. Ние се застъпваме за него чела. Моля ви се да действа с Духът си. Проси греховете, изчисти беззаконите, благослови страната. Благослови людите, които си поставил за управници на тази страна. От президента до най-нижкият в нашата страна. Това е та благодат. Да действа в тези, за цялото вие и истината, че пътя чрез вяра на Господ Исус Христос носи благословение на народа и че без него нищо не може да стане, но че пътят вън от вяра Господ Исус е проклетие за нашия народ и ние виждаме тази проклетие, като действа навсякъде. Но и ти се бои, мъжи глади, ние сме Твоята църква, Господи. Ние се застъпваме за нашия род, молим се, действай с Твоята благодат и взей Твоята милост, Твоята любов, Твоя учителна сила, която изчисти всичко това, което пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята любов. Оставяме всичко в Твоята мощно действие, Господи Исус, и ти се молим. Действа чрез Святия си Дух във всеки един от нас. Възстанови всичко това, което е валено в нашите тела, чрез действието на тези нечисти сили и оставяме себе си в Твоята мощна дефиза и ти се молим в името на Твоя възлюбен Син, кому да бъде слава повеки. Амин. Бог показва на апостол Иван, чрез един ангел да види новият град, който Бог са. Новият Иерусалим. И противовес на Вавилон. Вавилон е като символ на човешката цивилизация, гордост, надменност. Съпоставя Вавилон срещу Иерусалим, новия град. И ние виждаме, Бог използва неща, които човеците ги използват, за да им покажат превъзходството на новият Иерусалим. Вавилон е бил около 5 квадратни километра град. Съградена с стена, близо 80 метра висока. Това са данни на археолозите. А новият Иерусалим е много по-величествен. Преди разговор, преди години с пастора Сен Симеонов, да ми каза, че правил изчисление, че новият Иерусалим по площ, неговата дължина, ширина и височина са еднакви.
No. Or software the Moskva. Това е новият Ерусалим, да имаме представа. Бог използва съвършени геометрични форми, за да ни покаже съвършенство. Дължината, ширината, височината е еднакви. Това е като подражание, ако си спомняте света и светих, при светлото място в скинията беше именно пак куб. Ширина, дължина, височина е еднаква. И това е новия ресурс, има същата форма. Ширината, дължината и височината е еднакви. И можете си представите каква а оградата е малко по-високо от тази на Вавилон. Превъзходство. Вавилон има около 70 метра висока стена. Около 5000 км застроена площ. Квадратни 5000. От 50 метра от строежа на града до градската стена имало ров, пълен със вода, между него пътеки направи, за да може да се придвижат войските към скалата. 25, това са археологически данни. 25 такива пътеки, покрити с плочки, печени токли, 50 на 50 сантиметра, дебелината им 15 сантиметра. Ако не вярвате, може да отидете в Вавилон, там са останките да проверите. Затова Словото Божие е опитано. Не вярваш, отиваш там, виждаш какво е. И да се увериш, да имаш вече зрителна представа. И така, този град Бог е построил за нас. Новият Ерусалим. Ние сме му наследници. Всички тези скъпоценни камъни, които Бог използва да обрисува, това е новият Ерусалим, са тези, които се използват скъпоценни камъни при облеклото на първосвещеника. Същите цветове и всичките видове скъпоценни камъни са в върховната облекло на първосвещеникът. Така че Бог иска по никакъв начин да може да ни даде една визуална представа какво той строи за своите люди. Ела да ти покани новият Ерусалим. Той е за нас. Той е построен. И ние се враждаме в него. Тук апостол Петър, ето почете брата посланието там, имаме това първо. А вие като живи към се вграждате в духовен дом. Бог ни вгражда. Той изгражда този дом и нас не вгражда. И въпросът е какъв материал сме ние, който Бог вгражда в този дом. Апостол Павел говори подробност за този строеж и какъв материал Бог използва. Какъв материал сме ние? Бог ни вражда в този град, в този дом.
той го устрои. Ами мен и те пък връщам. Така казва един поет, Бог гради в храм, в Ерусалим сам. Мене е града, сърцете си там. И ти и аз сме тези камъни, които Бог употребява да гради своя дом. А този дом е за нас. Какво апостол Павел изпроява видовете материал злато, сребро, скъпоценни камъни, както видяхме в Новия Ерусалим, именно това злато, като кристал. Ние не можем да си го представим какво е злато, като кристал. Обаче Бог иска да имаме малко зрителна пръста. Онова чудесно нещо, което Той е приготвил за нас. Той е готово. Той е крадено. Какво представя? Апостол Павел казва, че на човека на ум не е дошло. И не може да си го представя. А пък и не казва нищо, защото му забранено това да го казва. Остава именно тая последна изненада, която Бог ще даде на вярващите. Въпросът е, като ни вражда Бог, какъв материал сме. Апостол Павел говори злато, сребро, скъпоценни камъни. А не спира до тук. А след това какво има? Семо, дърва, слама. Какво ще издържи през огъня? Златото, среброто и скъпоценните камъни. Какво символизира? Апостол Петър говори, вашата вера като злато, пречистена. Такава ли е вярата ни? Пречистена, чистова, но пак става злато. Каква е нашата вяра? О, аз много вярвам. От съм от 50 години вярваш, ама няма доверие на Бога. Вярвам, ама няма доверие. Това сме християни. Ама дали ще стане или няма да стане, ти не вярваш нещо. Ти се съмняваш, какво ще застава, като се съмняваш. Вяра е изпитана с сезон. Каква е вярата? Какъв е твой живот? Среброто. Това е символ на нашия живот. Какво е нашия живот? Какво има в моя живот? Какво вижда светът в мене? Знаете ли как се използва златото, среброто и как се прочиства? Средова. Претопява се. Пророк Малахия ще седе като претопач. Ще претопи. До кога? Знаете ли до кога? Какво пише апостол Павел? Сега виждаме нещата ни аз като в огледало. Среброто се използвало за огледало в старото време. Преди изкриване на амалгамата се използва за среброто като огледало, защото е малко мрасно. Но претопачът, който пречиства среброто, го претопява един път, два пъти, три пъти. До кога? Докато почне майстрът претопач да види своя образ в среброто. И Бог иска да види своя образ в мен, да види своя образ в теб. Може ли да го види? Защо се оплаквате, че става неща? Ами трябва да се претопява, да си изчистим това, което е нечисто, за да може Христос да види своя образ в нас.
И след това, скъпо ценни камъни, това издържа на огъня. Какъв е твой характер? Заедив, ние винаги сме недоволни. Винаги сме недоволни. Недоволни сме и от себе си, ама недоволни сме и от другите люди. Все някой ни пречи. Някой ни пречи. Спомням се преди години, когато беше голямата инфлация, нямаше хляб в София. Очакваха, и аз съм навек на една опашка от нашия квартал. Казна, че няма да има хляб, ама аз искам да чуя какво споменават хората. И всички недоволни. Същи ден се помести от един журналист едно изказване, недоволен до българската азбука, защото Кирил и Методи измислила първият прекъснала връзка с латинският език, тъй людите говори на другите езици, пък не е смемот. Ами кой ти пречи да учиш езиците? Ама всеки някакъв, това азбуката повиновна. Някой му пречи. Както това пречи на нас. Някой ни пречи. Ние можем, ама някой ни пречи. Какъв е това? И после какво стана? Дърва, сено, слама. Знаете ли какво първи псалм 21? Нечистите се като плява, която вярват от това. Каква е твоята вяра? Плява ли? Отвява ли се? Или нищо не остава? Ама той беше нямаш, но аз това отстъпи. И какво била вера? Да отстъпи от вяра. Ама аз съм той вярваш, ама вярваш някого. Плява, което вятра отвява. Сено. Събиралище сено на сърце. Някой има мъдрива, може да това да го подеба. Има тръни. И ние искаме да обладаваме този огън. Все сме недоволни. Абе, той е прастеник. Па може това да кажете, може. Па нищо не казвам. Заедив. Обожда. И накрая дърва. Какво учите хрюгите? Как им продавате благовестите? Или го изопачавате? Няма да издържи. Ние имаме разни учители, които изопачават слово. Това е дърва. Всичко ще изгори. Какво Бог вражда? Камък. Аз съм свят камък в строежия Христов. Той ме вражда с много любов. Още малко живихме. Аз съм цитар по професия, по тълно друго. Зидал съм много камък. Но аз се определям мястото на камъка. И мястото, което съм определил, го обработвам. Много неща пречат. Но за това място ми трябва този. Аз го обработвам. Не зависи от камък. Зависи от мене. Аз съм определил място и си го приготвям за там. Е, Бог определил място за теб. Той определя място за мен. За това място ме приготвя. И много неща има, които не трябва да бъдат. И ми той ги отхвърля. Обработваме. И затова, защо се оплакваш, че това става отново, а не пречи. Бог те приготвя за това място. Той те приготвя там. Кой си ти е? Светия е там. Това ми е Бог в мен.
Ами вижда Бог в теб. Сирията, който е приял Христос, има приготви място. Ти ще бъдеш тук в този дом. Затам те приготви. Това, което Бог вижда, светията, който е приял Христос. Ама аз го говоря, той го казва в словото си. В поста, в книгата числа, какво говори Балаам за Израиля. Къде бяха израелите? В пустинята. Какво правят? Не постоянно мръкаха. Постоянно се оплакваха. Та хляб няма, каква е та мана, да тя а хляб ли е, а мана да знаете каква е била. Ели ли сте пържени питки с масло? Как масло, а с мед да бъде. Питката да бъде месена, опосладена с мед и спържена в масло. Е, това е вкусът на маната. А тя е нещо мръздала. Ами това хляб ли е? И какво вижда Христос? Какво вижда Бог в тях? Тези люди, които постоянно не годуват ли мен? Какво четем? Не вижда какво? Извратеност в Израиле. Как да не вижда? Ама той вижда Израиле в своя дом. Израиле, който е приял своя Месия. Израел, който вярва в Бога. Израел, който не върши, не е извратен. Той вижда светиите. Това Бог вижда в теб и в мен. Но много неща не са както трябва. Бог ще ги устрани. Затова идват изпитанията на вярост. А по ние почваме да не го дадам. А защо той е до мен? Аз не съм вярваш. Е, като си вярваш, какво значи? Господи, те гади с това, с перо, защото си вярваш. Еми ти оставаш в принципи. Ти оставаш в принципите на Царството Божие. Ти си в него. Какво искаш? Ти воюваш в това царство. Ти воюваш за това царство. Бог те е призвал да воюваш. Да се възвърне всичко това, което е изгубено чрез грехът. И Бог ще го възвръща чрез мен, чрез мен. Призвава людите и сега с благовест. И Бог ти е повелил благовест. Какво се оплаква? Действай от името на Бога. Какъв кама строеш, ти участваш. Христос ти взима, той ти обработва. Той ти дава всичко, но което трябва. И изражда новият Иерусалим, чудесно град, който ще наследи. Това е за нас, за теб, за мен. Бог го изгражда. И сега, какво пристъпваме при този новия Иерусалим? Живее град на Бога. Той е за нас. Той го стои и ни вгражда нас. И така. Новият Иерусалим е превъзходен град и не може да се сравнява с Вавилон. Това е град на нечестието, на гордост, на надменност. Иерусалим е Божията чистота, Божията святост. Божията любов. Бог да ни благослови да наследим този град, който Бог строи. Амин. Което нас бъдем стърдите благодарни на всички тези благодарни, които ти ни даваш незаслужено, защото ни нищо не заслужава. Благодарение на Твоя благодарност, на тази любов, на Твоя възлюбен Син, нашия Господ Исус, който понесе нашите милости, нашите болести, нашия грях, понесе нашето наказание, отне вината ни и даде съвършено здраве и това наследство, което си ни приготвя. Благодарим ти всичко, благослови всеки един, според твоята благодат, според твоята милост, според твоята благодат.
и сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна, с църквата по целия свят. Сега и призивайте. Амин.